Един въпрос. Кое е по-добре? Agility Acceleration, Sprint Speed или Dribbling Agility Ball Control? Така, първото е Dribbling. Ами, двамата са десно крило да играят. И двамата имат Agility. Не, младоци, ще ги развивам. Идеята ми е повече acceleration да имат да бегат като кучета или по-добър дриблинг да имат на топката и ball control in general. Добре.